Здравейте! Днес е 3 юли 2021 година. Мнозина ме познават. Аз се казвам Петър Шопов. Тези, които ме познават, очакват, може би, да видят отново едно видео, на което аз седя пред органа, пианото или съм застанал пред хор. Но, по изключение, днешния ден е малко по-различен, защото аз ще разопаковам новият iPad Pro, пето поколение, 2021 година. Също така, новия Magic Keyboard, който е абсолютно съвместим с новия iPad. Може би тези, които са запознати, знаят проблематиката каква е. Тя е именно в това, че разликата между iPad Pro 2020 и iPad Pro 2021, разликата между двата във формата им, е, че този тук, който се надявам да е вътре в опаковката, би трябвало да бъде с 5 мм по-висок. А именно тази разлика в дебелината на iPad Pro 2020 и 2021 създава някои малки проблеми. Например, такива, че с един стар Magic Keyboard затварянето не става много добре. Не става много плътно, просто именно заради тази разлика в 5 мм, но това не е толкова важно. Да, тук има още един трети компонент. Това е просто една защитна чантичка, която я взех с надеждата, че ще мога в нея. Тя е за 12,9-цолов iPad Pro, но честно казвам, в момента не знам дали ще може да се събере iPad Pro заедно с Magic Keyboard в тази чантичка. Това не го знам за момента. Не е толкова важно. Така, да пристъпим към разопаковането. Обожавам опаковките. И тези, които ме познават, знаят много добре, че аз съм абсолютен маниак на опаковките и принадлежа към тази група хора, които искат една опаковка след 20, 30, 50 години така да изглежда както първия си ден. Нищо не трябва да бъде нарушено, цялата целостта трябва да бъде запазена и така нататък. Затова много внимателно изтеглям този език, който е предвиден от производителя. И според посоката на стрелката, трябва сега да изтегля насам. Аха, ето го. Сега разбрах в тази посока. Много внимателно. Както вече казах, за да се наруши целостта на опаковката. Така. Продължавам. Вече имаме достатъчно отвор, за да може да се свали целофана. Малко търпение. Много се страхувам да не се получи брутално издърпване на целофановата опаковка и прекалено силно да изглежда моят акт като необуздан. Естествено, че вълнението е голямо, но разума наделява. Ето, сега вече целофана е освободен и да погледнем. Така, кратък анализ. Би трябвало да се преодолее вакуума между капака и долната част на кутията, което не е толкова лесно. Но хубавите неща стават трудно. Ето, внимателно прибутвам с дланите на ръката и все пак успях. Капакът е освободен, поставям го настрани.
ти, виждам, че има нов език за изтегляне. С него мога да повдигна този iPad. В случая говорим за iPad Pro 2021 година, 12,9 соловия, големият размер, който е снабден с целулар, Wi-Fi и целулар, т.е. в него мога да поставям SIM карта и да успявам дори да приемам сигнали с скорост 5G. Другото, което е интересно за този модел или по-скоро за тази поръчка, е, че с най-голямата за момента предлагана памет 2 терабайта. Останалата част се вижда, цвета вече забелязвате. Какъв е? Стегнем това фолио внимателно. И ето го. Вече iPad-а в ръцете ми. Да. Може да се каже, като усещане почти, че държа един iMac 13 солов. Каква е тази разлика от един някакъв си, една десета цол между този iPad и iMac Pro 13 солов? Но, естествено, разликите трябва да ги търсим в функционалността на този уред. Приятно е за държене. Техническите данни за този уред ще ги намерите на сайта на Apple. Официално в техническите качества може да прочетете абсолютно всичко, размер, пиксели и така нататък. Навярно вече сте запознати, че тук в този модел е поставен за пръв път в един iPad е поставен чипът M1, който се счита за много бърз, много надежден, много икономичен енергия и естествено чипът, който Apple сам поставя в своите уреди, а не както до сега беше да ползва услугите на Intel. Друго, което е интересно, е, че резолюцията, която предлага този iPad, се осъществява благодарение на така наречените мини LED и тази технология, която сега тук в този iPad е внедрена, позволява една много истинска цветова гама и яснота на изображение. Така, разглеждам го и това, което веднага забелязвам, отстрани са дисковорителите, които са общо 4 от двете страни. Най-вероятно по този начин искат да създадат едно сраундно звучение. Много ми интересно какъв ще бъде саунда, но сега нека да го включим. Естествено, както вече ви казах, техническите данни може да ги прочетете в интернет на сайта на Apple. На това място искам да ви кажа, че видеото, което в момента правя, е напълно частно, приватно. Това видео няма нищо общо с промовиране на продукт. Не получавам никакви пари и никаква подкрепа от Apple. Тези пари, които съм платил за този уред, са изцяло от моя джоб. Това го правя просто така. От личен интерес. И за да ви покажа, защото забелязах на днешна дата, 3 юли 2021 година, установих, че в интернет никъде не може да се намери едно демонстрационно видео на този уред. Намерих други информативни документи, например в YouTube, които обаче
третират iPad-а от предишното поколение, т.е. iPad 2020 година. Но за този 2021 година до този момент не намерих видео и затова в момента ви предлагам тази документация, която, както виждате, въобще не е направена професионално. Това не е и моята цел, както ви обясних. Аз се върша изцяло, частно, приватно. Дори много подробности няма да ви покажа, естествено няма да ви покажа също как правя настройките. Това са лични данни и тези лични данни се остават мои. Видеото е чисто и просто една демонстрация на уреда, познатата ябълка, след като натиснах Power бутона. Може би по-късно в видеото ще се види за колко време след натискане на бутона се осъществява бутването. Сравнително бързо бих казал, но не искам да изпадам в еуфория, защото всички знаем, че когато един нов уред се купи, той винаги е много бърз и много интуитивен. След време нещата се променят. Зависимост от това как един човек се грижи за своя уред. Това, което видях, е, че уреда, в случая iPad, се предлага на клиента с 82% заредена батерия. И да, тук вече ме канят да избера езика, на който искам да ползвам уреда. Аз ще избера този език, който за мен е, за моята всекидневна работа, е най-интуитивният и най-подходящия. Не винаги майчиният език е най-подходящия при употребата на един уред. Но това го знаят тези хора, които са се сблъскали с такива подобни ситуации. Да. Добре, на това място ще сложим на пауза на видеото, след това продължавам, след като направя личните настройки, които, както ви обясних вече, те са моя лична тайна. Ето ме отново с вече по най-бързият начин конфигуриран iPad Pro 2021, пето поколение. Трябва да призная, че съм страшно разстроен. Защото вече Apple не позволява на клиентите да конфигурират уреда си така, както искат, а принуждават потребителите да правят това, което Apple иска. Това, което, например, ме принудиха, е, за да мога да конфигурирам въобще моят уред и да продължавам да го използвам, ме задължиха да се свържа с интернет мрежата. Или като алтернатива ми предложиха да се свържа с компютър или с MacBook. Целта беше да има някаква връзка с iTunes. Наричат го инициализиране, искат в техните сервери този мой уред непременно да бъде регистриран и познайте какво ще се случва от сега нататък, ще бъда през цялото време под наблюдение. Но какво да направя? Нямах избор, опитах да прескоча тази стъпка, но нямаше как да я прескоча, защото просто е невъзможно. Трябваше наистина да се свържа с интернет. Това, което успях да прескоча, е на първо време да не си дам ID-то. За щастие. Може би в един следващ продукт, 22, 23, 25 година, вече това няма да може също да се случва. За щастие, за момента, успях да прескоча тази стъпка. Естествено, Apple искаше от мен още много други неща,
страшно много лични данни, които за щастие всичките ги прескочих и ги отказах, но това вас не ви интересува. Вие се интересувате може би от продукта. Да, прави добро впечатление, много добра резолюция на екрана. Бърз е, имайте преди, че в момента това, което виждате, са фабричните епове, които се доставят със всеки един нов закупен при Apple продукт. Тук няма абсолютно никакви епове, които аз ръководя и които аз съм купувал със старите си продукти на Apple. Те първа ще ги инсталирам, те първа ще помисля кои да инсталирам, но мога да ви покажа как изглежда дисплея, този дисплей с този прехвален, с тази прехвалена резолюция, която се осъществява с помощта на мини LED. Другото нещо е, че отзад виждаме камерата, или по-скоро с камерите, в тях няма абсолютно никаква промяна. Всичко е идентично, както при старият модел 2020 година. Разликата е след това в резолюцията, която се постига при снимане. Какво да ви покажа още? Както ви обясних, в момента не е абсолютно нещо конфигурирано. Прави ми впечатление. Помните ли, когато ви казах, че iPad-а беше зареден на 82%, сега в момента съм на 79%. Нищо не съм правил, кой знае какво. Чисто и просто конфигурирах iPad-а и чаках около 3, може би 4 минути, докато се инициализира. Да го кажем като цяло, той в момента е работил в сумата си около 10 или 11 минути. За това време забелязвам, че 3% вече са консумирани. Според изказванията на Apple, батерията е по-голяма, именно за 2,5 мм по-висок и много по-издържлива. Нека да разберем дали ще е така. Това ще покажа времето. Аз в момента говоря за факта, че едно конфигуриране с NUTSON, с употребление около 11-12 минути вече, ми коства 3% от капацитета на батерията. Може би ще ви е интересно да видите и какво друго има. Естествено, задължителните опътвания, задължителните лепенки, няма нужда да ги вадя, и едно спартанско, принадлежностите, които към iPad-а, ги виждате, са един кабел и един адаптер за зараждане, което за мен е голяма сензация, защото може би много от вас вече знаят, че ако бях си взел iPhone, този адаптер нямаше да го има. Просто е така, ще да бъде пакета. За щастие има адаптер, това ме прави наистина щастлив. Иначе щях да бъда страшно много зависим от този USB кабел, който, както виждате, е USB C 3.2. И мисля, че позволява пренасене на скорост информация от около 10 гигабита на секунда. Така. Другото нещо, което обещах да ви представя, е новият Magic Keyboard, който би трябвало да бъде напълно компатибелен с iPad Pro 2020.
21-ва. По същия начин внимателно ще отворя сега Magic Keyboard-а. Така че да мога да изтегля внимателно фолиото. Без да има прекалено големи разкъсвания. Които биха предали или придали прекалено агресивен характер на разопаковането, а и прекалено нетърпелив характер на разопаковането. Аз ви обясних, че аз съм голям противник на нетърпението. Ето, напълно е възможно да се свали едно фолио, без да се разкъсва. С малко повече внимание. Готово. Така. И по същия начин, като го разгледам, става ясно, че също трябва да се извади внимателно, защото в момента има вакуум, създаден между капака и основната част на облокавката. Ето, пак е освободен. И с леко изтегляне вече можем да видим заедно всички този Magic Keyboard. Може би тук е момента да ви кажа, че това устройство, Magic Keyboard, го поръчах на 30 април 2021 година и го получих началото на май, 4 май 2021 година. В същия ден, в същия час, в същата минута поръчах iPad Pro 2021, 12,9 солов и трябваше да го чакам, както виждате, повече от 2 месеца, докато пристигне. Доколкото разбрах, имало е страшно големи проблеми при производството на именно тези LED дисплеи, които са с тази специална технология. И именно това е забавило производството на iPad Pro, а не както се предполагаше, че причината е в производството на M1 чиповете, че те забавили производството. Но след като се поинтересувах, стана ясно, че истината е именно в дисплея. Така, да погледнем сега как работи. Аз такъв keyboard до сега не съм ползвал, затова трябва да внимавам. Да, това е предпазна кора, която е поставена, за да не се получават наранявания в корпуса. Да, ето, има много интересно на този Magic Keyboard е, че веднага създава едно усещане за стабилност, за сигурност, за надежност. Съпротивлението, което ми оказва капака, не е голямо, но не е и малко. Тоест, направено да е точно толкова, че да може все пак тези близо 500 грама да ги държи стабилно и сигурно. И надявам се ги сега, като се постави, да може да се закрепи удобно, както виждате, понеже естествено, че един iPad работи с дисплей, с докосване, което се командва с докосване, и всяко едно докосване представлява нарушаване на баланса, на равновесието, но, както виждам, това равновесие не
създава голям проблем, защото Magic Keyboard-а така добре балансира центъра на тежестта плюс теглото на клавиатурата, че да се получи наистина един стабилен, едно стабилно работно бюро, на което може веднага да се започне с работа. Да, тук сега нямам възможност да ви покажа моят код, затова оператора, това е моята дъщеря, тя ще снима отзад. И така, да приемем, че искам да потърся нещо в интернет. Така, разбрах. В момента тастатурата не работи, защото най-вероятно трябва да я свържа с Bluetooth връзката. Това са неща, които вече са свързани с самия мен. Аз ви представям продукта и представям така как тази конфигурация iPad с Magic Keyboard-а колко съвместима е тази комбинация. Това исках да ви покажа. Сега ще направя нещо друго, което в началото на първото ми представяне на продукта го споменах, а именно да направим проверка дали всичко това нещо ще се събере в предвидения кълъв на производителя Networks. Networks е марка, която има седалище в Берлин, Германия, и фирмата, която се е специализирала за принадлежности за Apple продукти, както казах, със седалище в Берлин, тази фирма носи две имена. Едната фирма, или едното име, което носи тази фирма, произвежда в Германия тези принадлежности и ги продава за една доста по-висока цена. Но абсолютно същите продукти, без никаква разлика, се произвеждат допълнително в Китай. Тогава ги нарича берлинската фирма тези продукти Networks и ги продава по-евтино. Тези търговски трикове са ми познати, затова не искам да се задълбочавам. Аз реших да купя китайски вариант, който е по-евтин, с мисълта, че съм купил немският вариант, който е по-скъп. В тази... Да. Добре. Става ясно, че Magic Keyboard-а тук не може да се събере. Или ако се събере, то само с някакво насилие, което аз не... Мисля, че ще го приложа или да проверя още еднъж. Няма да експериментирам. Това, което мога да направя, е просто да извадя iPad-а и да го поставя тук, както първоначално това е записано. И ето, че естествено работи. С това се разделям с вас тази презентация, която я определих като частна, приватна, е напълно непретенциозна
към професионално отношение към тези уреди, също без никакви претенции за промовиране на продукта. Това е една демонстрация с информативна цел. Довиждане, надявам се на следващото видео да ме видите отново там, където ми е истинското място. А то е пред пианото, пред органа и застанал срещу хора. Може би и в моето студио, където пиша моята музика. Чао, до скоро!